от екшен комедията Скунксът и пъргавия професор. Добър ден, професор. Здравейте. Имам честа да ви дам скромната награда на господари на ефира. Моля ви само за секунда да ви попитам. Защо ви изгониха от TV2? Какво се случи? Вие толкова хубаво си работихте там. Не бъдете така лош. Ние даже искахме да ви предложим да направите рубрика в господари на ефира. Искате ли да си вземете подаръка? Не? Защо? Не заслужавам този подарък. Моля ви, как? Ние наистина много ви уважаваме и смятаме, че го заслужавате. Не смятам. Вземете си го, той е ваш. Това е златен скункс. Златен все пак, не сребърен. Господин Вучков. Може ли за секунда? Господин Вучков, вие да не ни се сърдите нещо? Защо така се случи толкова хубаво място беше TV2? Работихте много добре там. Защо се отказахте или ви отказах? Говорите ли? Добре, вземете поне скункса. Това вече не се издържа, бе. Нищо, ще търсиме друг начин. Здравейте, аз съм Дейвид. Отново съм последите на професор Вучков. Чакам го тук, пред неговата врата. Би трябвало да излезе съвсем скоро. Все пак това е негово. Трябва да си му го дам, иначе те да знам, може да ме съди, че държа чужда вещ. Ще почакаме. Той ще дойде. Професор Вучков, извинявайте при вас. При нас остана вашият подарък. Все пак това е ваше нещо, може да си го вземете, защото утре може да ме съдите, да решите... Не е тази, другата кола, не, другата е вашата. Може да решите да ме съдите, че държа нещо ваше, че съм ви го откраднал. Все пак, моля ви, вземете го, господин Вучков. Това е ваше, моля ви. Вземете го, това е вашия скункс. Само си вземете това. Боже Господи! Боже Господи! Шлифера му остана навън. Но, освен шлифера, скункса му остана отвън. И то доста, бих казал, изпочупен. Трябва да ви кажа, уважаеми зрители, скъпи приятели, аз падна му табелката. Нямам намерение да му давам много. Той си е неговия, просто ще го залепя и ще си му го дам. Аз ще намеря начин да му дам скункс. Той си е негов. Това беше всичко от Андей. Дано не му се изцапал шлифера на професора. Кой знае колко време се е вял из кръстовищата на София. Да, малко след като избяга от нашия скункс, професор Вучков каза няколко мили думи за негова предаването си. Не в тая, в другата кола, Зулек. Пипи ти времена и на радио. Висят пред къщите на известни хора, включително и на мене, не го крия, за да им пробутат едно бездарно, отвратително направено там изделие, как го наричат, няма значение, и го бутат в ръцете ми и те блъскат да го вземеш. Днеска отново бяха застанали за кой ли път вече през моята къща. Аз, разбира се, захвърлих този техен буклук. Това е вашия скункс. Само си вземете това. Боже Господи! Живеят на гърба на рейтинга на своите колеги, защото се занимават много с най-популярните и с най-известни. Господин Вучков, погледнете тази мила животинка, която вие наричате буклук. И някакво бездарно, не знам се какво. Как стои идея? В следствие от грубото ви отношение към нея, тя е с втора степен на инвалидност. Тежкият удар в земята и причини пукнатина в продължение на гръбначния стълб и разместване на трети опашен прешлен. Трети. Да, Но това не е най-страшното. Най-страшното е, че беше наранена нейната душа. погледнете в очите, професор Вучков. В едното, че другото е превързано. Тя страда, макар и краткото време прекарано с вас, и е накарало да се превърже за цял живот към вас. Да, оказа се, професоре, че това е един от малкото ни женски скунксове. Защо смеете, господин Рачков? Когато следващия път тя ви потърси, не наранявайте крехкото сърчице, подслонете я под вашия покрив. След съвсем малко ще видите как един жест, скъпи приятели, се превръща в все по-голям хит. Няма нищо. Доктора, тук ли е? Тя може да има малко...